Здравейте, приятели! От TidyArt.bg искам да ви представим две от нашите карикатури, които подготвяме за изпращане към нашите клиенти. Това е първата, като за нея става дума за дистрибутор на електронни цигари и жена, която работи в строителна фирма и често борави с телефона си. Карикатурата е на канава. Това е платно опънато на дървена подрамка. Това по краищата е защитно фолио, което просто слагаме да защитава карикатурата при транспортиране. От тук нататък следва опаковане. Следващата карикатура, отново канава, обаче в доста по-голям размер. Тази първата е 30 на 42 см. Докато следващата, както виждате, доста по-голяма, 40 на 60. Пак канава, жена, която обича да се разхожда явно в природата, да изкачва върхове, чете книги, обича хубава бира и като цяло да се наслаждава на живота. Надяваме се да се наслади на този подарък, който ще получи от своите колежки. До нови срещи, приятели!